Чакай бе. Защо го посягате? Защо му посягате? Има документ за самоличност. Документите искам да ви видя. Документите искам да ви видя, господине. Господине, искам документите ви. Документите искам да ви видя. Посними вратата. Вие го биете и го насилвате. Той има документ за самоличност. Малко момчето, като изнервено не... Документ за самоличност има. Как си го дам, бе? Как си го дам, бе? Ти ли ще ми го изплатиш, бе? Абе, вие какви сте, бе? Какво си мислите, че не си знаме правата ли, бе? Абе, то верно, абе, то се бава, бе, то се бава, бе. Красника ми е шеф на Софийско, ще ви разбия, закривам се. Тя записва направо, аз снимам само. Аз записвам. Не снимки ме записвай. Абе, красника ми е шеф на Софийско, ще виж какво ще стане, бе. Направо не снимки, заснимай. Камера съм познала. Човека, аз го познавам. Ходим там да говорим с него, да го пусна. Ходите на там. Абе, как без причина, бе? Ама, бе, можете, че като е нервен малко да си... Може да го пуснете, Ива. Защото гледам, че му гледат личната карта. Нямат право. Шапката на кола имаш. Те видяха, че ги снимаш и ги Ма не, страх. ние всички да снимаха, бе. Пана ги страх. С моят телефон, той не снима, аз ще го пратя после. Той не снимай. Кой има телефон да снима? Нямам, той не снима. Как нямам телефон, бе? Аз нямам телефон, който мога да снима, защото Снимай не си някой пребал казва, тъчскрин. как Ама идва тук да съм изземе заснел всичко. телефона. Тя е снимала Сони, тя го снима. В момента за него правите. Ма телефона ми на изплащане, той иска да ми вземе телефона, бе. Леле. Не да го пуснат, стига. Как да стане? Колко Виж, пъти му дърпам, виж, че искам да го сваля. Няма да дърпа, Няма, бе, аз сега се блъскам, той ме удра през ръцете. Викам, ела да ти дам метадон да пиеш, не моли сега да му сипеш малко в устата? Абе, той ме блъска през ръцете, той аз го снимам, тръгна да ми взима телефона, бе. Синете, да не знаеш, но това правим. Не, бе, снимах какво трябва, бе. Снимахме го как ти дърпа телефона, знаеш. Тя го снима, леле, чак как е посегна. Записане на моята карта. Бързо прехвърли.